И какво хора? Аз съм сам по Gaming BG и днес, както знаете, ще продължавам с Far Cry 3, защото на Far Cry 3 отдавна не съм снимал на Far Cry 3 и затова днес реших да снимам третия епизод на Far Cry. И така. Окей. Но това е Dead from Above. Яко. И няма го включвам. Не знам. Чакайте да си изпукам пръста. Аре, що не ще я пука? Не. Готово. И така. Take down drag. Нов скил. И така. Окей. Вас prepares to attack our village. Така. И... добре. Така. Вижте Facebook страницата ми сам по Gaming BG. Там не съм със същата снимка, която я имам сега. Не съм със същата снимал човека с слушалките на Creeper и джойстика на Xbox. Не е същата снимка и не е същата снимка на страницата. Снимката на страницата пише 110% гейминг или 110% геймър, а на другата, там профилната, вие ще видите, като се цъкнете Assassin's Creed с пуснат нощ, на Gangster Vegas и още някакви игри, смесени в един човек, много яко. Смесени в един човек. Те са смесени в един човек от 5 игри. От 5 игри по част от един човек и се превръщат в едно цяло. Тъй, пишете ми в коментарите, защото ще снимам утре или други ден друг епизод на Just Cause. Ще прекратявам CSGO за малко. Ще прекратя CSGO за 4-5 дена, защото CSGO ми бъгна. И на CSGO последно ще правя още 2-3 епизода след като си оправя играта, защото постоянно нещо много ми крашва и трябва да си оправям играта, да си я прочиствам, така че затова ще почвам да... и след това почвам училище, затова после ще... по-късно ще правя 2-3 епизода на CSGO, още епизоди на Far Cry 3 и утре или други ден правя 2 епизода на Just Chaos 2 и вече почвам училище и ще почвам да качвам много по-рядко на Far Cry, по-рядко на Just Cause и най-рядко да ви кажа, че почти няма да качвам на Far Cry 3, но не, че няма да качвам, просто на 1-2 седмици. И така. Това какво е там, бе? Лодка. Лодката на пиратите на ВС. Не трябва да ме виждат. Бягай. Клякам. Кранчвам. И така. Ще се върна кога стигна до там. Не е нужно хора, защото намерих кола. Така. И минавам по ето това. Окей. Така. И
интрото, когато снимам на компютъра, защото сега снимам на компютъра, просто на Far Cry 3 нещо програмата за апдейтване на клиповете ми се бъгва и не мога да слагам интрото. Така, ето че стигнах. Намерих помпа. Пушка помпа. И окей. Хора, време да тестваме новия ми скил. Но за сега трябва да се крия в храстите. Drawing a grenade. Хвърлих му граната, за да погледне натам. И минавам до тука. Тук пак виждам един. Не трябва да ме чуват, че стрелям. Яко. Разменям го веднага. Та ми се е трудна. Така. Ще бягам, защото ме видяха. Така. Така. И не ме видяха. От тук не ме видяха. Това докато не премигна 3 пъти, не ме виждат. И окей, хора. Продължаваме с мисията. Вижте колко червено има на картата, това са те. Plant the bomb. И окей. Така. Вземам бомбите и всичко друго. И окей, това ще бъде всичко толкова. Ми взема да се ви хареса клипа. Ако така харесате го, оставете по един коментар и чао. В кавички. Гръмна бомбата. И добре, това ще бъде всичко толкова. Ми взема да се хареса клипа. Ако така харесате го, оставете един коментар и чао. И сега трябва да убием всички останали. Си искате ми път да го направя. Ако го направя, ще го напиша в описанието.